И здравейте хора, аз съм Билката и ще направим втори епизод. Тигли са нова игра. Ще започнем с една битка на Clash Royale и сега няма да сме 3 игричи, а 4 и клипа поне съдържа 10 минути. И така. Започваме. Тук факт. Хубаво е, че скелетната армия ми помага. Както виждате, почти съм съборил една, но и те не провал. И хора, мисля, че ще ме пръснат. И хора, мисля ми се заради, защото да пусна Кокрайдера да защитава това. Ето така и стана. Обаче гадното е, че Кокрайдера не може да се бие. Сега аз да прицакам Кокрайдера. Както виждате, за 60 секунди трябва. И съм пръснат. И виждате, че съм 3 на 0. Не, 3 на 1. Извинете. Сега ще играем на Battleflip. Точно започнахме на време. Сега сме в третата минута. Една минута. Нещо не се бъгна. Няма да играем. Сега ще играем на PewDiePie. Само тук да видим. Както виждате, започваме. От тук имам кученцата и е това. И камерата и аквариума. Това цвети се яко. Ето, които ми се зареждат. О, ти за 10 часа. Значи през нощта ще направя клип на сутринта. И оставя 2 часа за PewDiePie. Ето до Коледната. И сега! Новата ми игра. Да видим колко сме добри.
Значи ще свири. Добре, 2015, 2016 първи левел. Кой ти нещо е? Много добре. Това е ця игра. Извините. Просто се обърках. И започнахме да играем. Просто ми наби окото. Един мой приятел, трима мои абонати играят. Път от коса иначе играят всички. Аз се похваля. О, стигнахме 50. Една звезда, yes! И е доста лесничко. 2 звезди. Малко объркващо. О, втори левел. Път това е много лесно, защото това бързо. Нямам ли една звезда, бе? Почти стигнахме 180. Аз път 180. 200. И вече се правя само смески. Ей, че се загледах в... Просто ще правя вече смески и ще се науча смески на игри. Просто така в един клип правя много игри, се въобразява сметка. Аз път смеска. Ще поиграем още 2 пъти. И ни остават 16 живота. Как го пропуснах? И мисля още 2 игри. И последен клип. Аз под последен клип. Последно такова пускане. И да видим късмета ни. 5, 5, 5, 5, 5. Много е яко, че е 5, 5, 20, 5, 10, 15. Някой път. И
И хора, това беше за този клип. И от мене... чакайте. Чао!